got this feeling inside my bones. It goes electric, wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. Vale. Tienes que estar. Mike. Hello? Ало, абе господин Петров ли сте? Какъв ли сте? Какви са тия ламарини? Къде сте ми изпратили тук, бе? Е, как? Какви? Колата половината я няма. Аз си платих за здрава кола, нова. Абе, какъв транспортен дефект, бе? Ява си прибери тоя бакър и си сакам парите. Брой кеши на ръка. Ало? А пътувам и затвори. И аз сега звънна на милицията. Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Гореща следа. Нека да ви запозная накратко с днешната тема на предаването. Извършваме разследване във връзка с лицето Йордан Петров, познат се още като Данчето. Той оперира на територията на град Враца, занимава се с няколко бизнеса, но почва на разследването ни е внос на автомобили и по-точно източване на ДДС. Разследването ни заведе в самия град Враца, също така имахме възможност да говорим с врачанския прокурор, който може би е замесен в самата схема и по някакъв начин е облагодетелстван от нея. Но нека направо да прибегнем към интервюсите, които успяхме да направим, и нека доставим преценката на вас. Нашето разследване от предаването Гореща следа ни доведе до адреса на регистрация на фирма Import Auto. Извършваме разследване във връзка с източване на ДДС от внесени автомобили. Нека да видим какво ни чака на адреса. Не можахме да открием лицето Йордан Петров, познат като Данчето, на адреса. Така че най-логичното нещо сега в момента е да се опитаме да поговорим с хора, които може... Тук какво става, бе? Какви си тия? Мале, Йордане! Мале! Мале, леко са насрал. Предали са нещата. Мале! Ало, Йордане, извъргай телефона, нещо останало, някой ни е предал. Бързо, извъргай всичко, ще се чуваме на местото. Айде! Добър вечер! Правим разследване във връзка с фирма Import Auto и господин Йордан Петров. Дали го познавате? Чуви се за него, знаем, че фирмата е регистрирана тук, на този адрес, на улица Окото, номер 2. Дали случайно сте го виждали? Знаете ли, има ли такава фирма? Който редовно си изхвърля бутука, поздравява. Много добро момче. Много добро момче. Винаги поздравява, много добро момче. Не може да е замесен в такива. Да, облизалки на децата. Но той живее тук, така да го разбирам. Това да, е класическа врачанска схема, в която си регистрираме фирмата на собствения адрес. Няма офис. Това е всъщност регистрация. Това е... Ето го и другия бос. Не. Агенция, много добро момче, не може да е замесено в такива схеми. Ето и децата го кажат. Винаги поздравявам момчето. Да. Добре, а вие, господине? Ей, айде, бе, пица и ули! Що ме тормозите? Това са ми кумши. Знавате ли го добре, защото има плакне? Знаете ли, че той всъщност извършва точене с ДДС? Моля, не ви снимайте. Не, той не се занимава с такива неща. Не се занимава? Не. Той просто продава. Чупа този телевизор. А дали може да го намерим някъде? Знаете ли сега в момента къде се намира? Не ми е казал. Скъвете момчето, той има семейство, не го притеснявай. Сигурно нас гори град. След вчерашното посещение на фирмата, където се намира, където е регистрирана, сега се намираме в автокъщата. Но както може да се види, няма никой в автокъщата. И така и не може все още да открием за коментар, за интервю господин Йордан Петров. Нали така, известен като Данчето. Всичко това тук са едни потенциални жертви, които ще дойдат да си купят автомобили, ще бъдат жертвани източване на ДДС, въобще на държавата. И всъщност има и сигнали,
че са подадени бусати автомобили. Автомобили в некоректно състояние за продажба. Нека да видим какво ни очаква напред. Намираме се пред офиса на прокурор Каменов в град Враца. Имаме уговорено интервю с него, да видим какво може да ни разкаже и дали органите работят все пак. Добър ден! Добър ден! Имаме уговорено интервю с главен прокурор Каменов. Заповядайте, за кого да предам? За Слав Кършовски. Заповядайте, настанявайте се тук на меката мебел, Иванко. Аз сега ще предам господин Каменов. Нещо да предложа, кога е тази кафе? Може водичка, да. Прокурор Каменов, поня в интервюта от Сел. Сега ще видим какво ще бъжем. Слава нещо. Добре, е сега. Мати. Добър ден! Добър ден! Венцислав Кършовски, прокурор Каменов. Приятно ми е. Приятно ми е да се запознаем, да се видим. Добре. Прокурор Каменов, потърсихме ви за интервю във връзка с разследване на нашето предаване по Гореше следи. Преди да започнем интервюто, имате ли нещо против да ви запиша? Не, разбира се. Розовото ми е любимия цвят просто. А така, направо по същество, извършваме разследване, както ви казах, за фирма Import Auto. Така. И по-конкретно за нейния собственик, господин Йордан Петров, известен в Врачанските среди, както ние разбрахме, като Данчето. Така, чувал съм имал сблъсъци с лицето. Сблъсъци? За момента не е основателни, защото осъдителни присъди няма, тъй като нарушение преди. От това че ще може да спие. Разбира се. За вас. Къде? Перфектно. Разбира се, за предишните разследвания не беше открито абсолютно нищо, бяха абсолютно безпочвени, даже наше мнение беше, че те са повдигнати повече от конкуренция, тъй като знаете малък град. Човек се къл, фирми, бизнес, който развива от години, явно негови конкуренти са му завидяли и заради това имаше и много обвинения, след което естествено прокуратурата започна проверка. Ами, ние сега... За конкретния случай за автомобилик за първи път чувам. Нека да ви чувам вашето становище. Сега ще имаме възможност да ви запознаем. Имаме сигнали от потърпевши, от автомобили, които са блъснати, за нищо не става. Също така, направо, тъй като това е присъщо за мен, направо казвам, че има, се спряга и вашето има като лице, което е получило подарък от Данчето. Какъв подарък трябва да съм получил? Ауди А6. Да, това е въпросния автомобил. Можете да видите от самия документ, че е закупен на 1000 лева. Основателна оценка. Толкова ли струва според вас? Ами въпросния автомобил все пак е втора употреба. 1000 лева струва кола, Ауди, лимузина. И аз искам за 1000 лева да си взема лимузина. Това е въпрос направен на договорка. Всеки сам може да я договори. Добре. Благодаря ви за отделеното време. Пак заповядайте, разбира се, когато имаме резултат от нашите разследвания, да остава, има... надявам се имате копия. Разбира се. Вече ще изчезнат, всичко при нас се пази в едни класиорчета. И ще свържем с вас специално да ви дадем отново интервю. Надявам се този път да не са били на празно силите ви. Благодаря ви. Ще минете да изпрати. Секретарката ще ви изпрати, не се притеснявайте. Ако искате нещо, водичка на излизане, чайчето се допиете. После ще... Друг път. Добре, друг път. С следващия път, като дойдеш. Айде, бей. Георгиева. Той е тук, остави всеки документи, не спомена нищо за Чиренеца. И аз звънни първо и на него да го предупреди, защото не знаем какво остава в София. После ще звънем вече и на Йордан да видим какво ще правим в този случай. И така. Веднага там. Ало? Чиренец? Георгиева съм. Току-що беха ти от телевизията. Да се остегате, защото знаят нещо. Докладват ми на софиянци, спасявайте се. Ние държим положението, тук вече прокурор Каменов се произнесе, ще оправим работата.
Айде, три телефона, три. Айде. Мисля, сега... че всичко ще приключи добре. Не знам с тия документи как ще приключи, още повече има и моите имена, ама ще пуснем една проверчица на този репортер, като пак такъв да пич. Да видим тази работа. Като е такъв пич. И вкарва името на мене в някакви проверки. Добре. Еми аз се чуя после с Йордан, защото все пак... Избягвай да говориш по телефона, до вечера нали сме на рожден ден. Добре, до вечера направо ще му кажем на рождения ден, така и така. И никой не трябва да разбира, че съм покани на този рожден ден в същото време. Никакви репортери, погрижи се, абсолютно никой да няма... Крия подарък, никой да не го види. Да, аз надявам и репортера да не го видя, но... Това да направим. Вижте. Шмак. Шмак. Пуснем една проверчета, ще видим какво ще стане. Айде. Но не си ми нещо за пиво, нали да си продължаваме как си е било. Поискам се. Може. А. Музичката, че я забравихме. Айде. Добър ден. Добър ден. Добър ден. От криминална полиция, комисар Юрий Петков. С какво мога да ви бъда полезен? Аз сега ще мисля, че си ми полезен. Ето това. Продавате здрави коли, скъпи, над пазарната цена на този мъж. И сте му донесли покупка. Аз не съм го виждал. Ти може да не си го виждал, но си му продал кола. Аз строшен. Е, тия двамата бе, тия ма наредя. Тия са тия, знаеш ли тия? Това е брат ми, ама като брат ти, къде е брат ти? Еми, не знам, нема го тук. Ами то другия. То другия не съм го виждал, не знам. Е, как не си го виждал, ти си на монитора, бе? Не, това е само брат ми, другия не го познавам. И ти си ръпнал брат ти, че е много лъв, къде е брат ти? Е, каза, че ще ходи на Чирен, са за Никола ден, ама то това има време, нема го тук. Нема, има време. Става и тръгвайте. Добър ден, уважаеми зрители. Вие сте с извънредната криминална рубрика «Нещо става, хвърчат патрулки» на нашата телевизия. Имаме информация, че тук до броени минути ще се проведе полицейска акция по залавянето на заподозрения в съучастничество Венцислав Иванов. Смята се, че той е отдал това хале на Йордан Петров, който е най-известният автоджамбазен в цяла България, за да укрива своите коли, които в последствие Петров продава из цяла България с чупени и негодни за употреба. Хората из цяла България са пропищели от него. Освен това, Петров, уважаеми зрители, е обвинен и в схема по източване на ДДС. Надяваме се, че полицията ще свърши своята работа и неговите престъпления ще бъдат разкрити и ще се приключи с цялата тая работа. Оставаме на линия и ще изчакаме полицията да дойде, за да видим какво ще се случи. Останете с нас. Добър ден. Добър ден. Може ли за малко? Кой ви води аз само момчета? Комисар Петков, криминална полиция. Жет? Това е това мъж измамен, относно от тия автомобили, които продавате на хората счупени. Ние да продаваме счупени автомобили. Е, как? Я вижте, от вас сте събрали един. Платено е за нова кола, вие сте дали счупена кола на колегата. Няма такова нещо. Значи тия коли, аз съм си купил за мен, това са си шаранчета, никога ден иде, трябва да си се подготвя, защото... По принцип може да се и не подготвиш. Е, има е. Тук сте служили тия бокуци, къде лъжите хората, а тук има и нещо вътре. Не, тук няма нищо. Какво държиш вътре? Нищо не държа. Я отвори да видя. Я ми покажи пак това ти значката там. Имате ли заповед? Ви имам заповед, не дай много да помогаш. Я да видя. Али няма нищо тук? Те коли не са мои? Я запи то бе да те питаме. Нали нямаше нищо? Ама е моя бе. На кой е? Моя бе. На кой е човек? Да си дай две гъмчки. Кой е да поведиш едно и гъде? 8-8. 0-4-0-4. 18-8-7. Във връзка с тежко и минимално престъпление. Я отходи. Лицето обявено за общо национално
ти още два екипа. Ама аз нищо не съм направил. Няма нищо не си направил. Нали нямаше нищо тука? Нали бе? Ама нищо не съм направил, бе. Уважаеми гостове, наблюдавате приятел. Залавен за нови съучастник. Сега ще се опитам да му взема интервю, за да видим имате ли да кажете нещо по въпроса, господин Иванов. Нищо не мога да кажа. Казах ви, че аз съм си купил шаравен за никой ден. Въобще не ме свързвайте с никакви престъпления, с никакви такова. Но вие сте набеден в тежко престъпление. Смятам, че е редно да си признаете. Значи тия скъпите коли, тия шпорове мръсни, това са на Йордан Петров всичките. Дирете си го него и с него се разправите. Оня ще бъде на 6 декември у чайка. Ще си пия пиенето, а мене маманете намира. Ами това имаше да каже Венцеслав Иванов по случая. Надяваме се, че тежкото престъпление на Джамбази на Петров ще бъде разкрито най-после и ще се спре с тия щуротии. Това е от нас. I got this feeling inside my bones. It goes electric, wavy. Който може би също е замесен с хеп. Това го изрежи Валдес. Това ме сигурен, ще се дам. Нашето разследване ни довежда до адреса на фирмата, която е регистрирана. Коя беше фирмата? А? Не ми е казвам. Ковете му чето, той има семейство, не го притеснявам. Сигурно на сгори град. Опера? Виждам още един господин, нека ви. Добър вечер! Я съм тук. Ей, това ли беше? Това беше. А, тебе. Добре, бе. Това че ще може да спи. На третия клип вече, на третия клип вече му запомни името. Кой бях? Опа, че може да се разбира се. Залем зори за това че. Ама ти да се смееш, че може да знаете се. Ще го направиш, че. Много ми смееш, майде, да. Добре, ти само снимай. Опа, че може да се разбира се. Къде? Държи го пак. Няма, само държиш. Ето, виж, това вече снима. Виж, това снима. Дай по-нагоре да ни фаш главите на всичките. Аз така. И аз заставам. И аз говорим, ти си ни снимаш вече. То си ни има на клипа. А, така. Честит рожден ден, Йордан, жив и здрав. Жив и здрав. Деляди, продължава и шо. Вон да забрави. Всичко. Живота продължава и след 30 на бой са може от другата. Най-доброто предстои. Айде! И да черпиш. Чай да виж който си снима. Това кадър ще кажа на Вален да го монтира. Това е нашия оператор. Ето камериста, покажи се. Камериста. Браво. Ще кажеш ли, Йордан? Честит рожден ден, ще му кажеш ли ти? Айде кажете. Айде честит рожден ден и тримата. Тримата келеши. Честит рожден ден!